Отдавна не сме правили клипчета от пчелина. Миналата година, знаете, нямахме възможност изобщо да работим по пчелите, да извадиме мед. Слава на Бога, тази година с Божията помощ, въпреки че пак имаше доста задачки и ангажименти, ама достигнахме до този прекрасен момент да вадиме мед, който ще центрофугираме и отново ще може всеки да си вземе. Слава на Бога, тази година успяхме да поработиме по пчелите. Годината беше прекрасна, като дъждове, като време за тях и те ни зарадваха с тази прекрасна храна, която благословена и осветена ще може всеки да си вземе. Слава на Бога за всичко.